Нашата събота започва с рубриката «Здравословна закуска». При мен е една възхитителна, много талантлива дама – Даниела Ламбова. Тя е фотограф, кулинар, провежда обучение за здравословно хранене и какво ли още не, но искам да разбера от първо лице най-важното. Здравей, радвам се да те видя и благодаря, че прие поканата. Здравей, Инес. Много благодаря, че ме покани. С голямо удоволствие съм тук. За мен е чест. Благодаря. Как се чувстваш в моята така спретната кухня? Харесва ли ти? Чудесна е, много красива. С голямо удоволствие ще приготвя закуска сега. Ще творим с храна. Преди да започнем с нашия разговор, аз имам наистина много въпроси към теб. Нека да кажем на зрителите какво си избрала да направим. Това ще бъде една здравословна закуска за хора, които обичат сладко, но се стремят да ограничат захарта, особено сутрин. Затова съм подготвила за вас сандвич с въстъчено масло и плодове и кисело мляко с пчелен прашец и плодове отново. Една малко по-екзотична, може би, до някъде закуска, но ще ви обясня защо тя е толкова подходяща и какво я прави толкова добра. Ти често ли закусваш такъв тип неща и наистина разкажи как я избра? Да, аз като цяло съм човек, който много обича сладкото, което може да се проличи си по моя блог. И дълго време обичах да закусвам сладки неща сутрин, но това не е особено здравословно, защото се дига кръвната захар за целия ден най-вече, накратко казано. Затова започнах да се стремя да закусвам сутрин неща, които са с по-малко съдържание на захар, но едновременно с това да има някакъв сладък елемент, както в случая това са плодовете и пчелния прашец леко сладни, както и въстъченото масло, но те са здравословни, както знаем. Особено плодовете, те съдържат антиоксиданти и са чудесни за закуска, горските плодове с по-ниско съдържание на захар, отколкото други видове плодове. Наистина го обясни доста добре. Аз нямам търпение да започваме и междувременно да си приказваме. Чудесно, започвам. Аз мога да ти съдействам. Да, може би. С каквото ми кажеш. Ако искаш, може да ти да се вземеш с киселото мляко. С удоволствие. А пък аз ще се взема с сандвича. Само ще ми кажеш какво точно да направя, да добавя прашеца и да прашеца разбъркам. Прашеца и разбъркай, да. Какво количество е необходимо? Може да сложим около половин до една супена лъжица. Мисля, че половин супена лъжица е добре, значи, като още малко количество. Ще добавя. Разкажи за своята дейност. Много ми е любопитно и как започна да се занимаваш. Ти си фотограф, да се занимаваш с кулинария. Много твои фотографии красят така корици на списания. Имаш доста неща зад гърба си. Разкажи ми най-интересното, да запознаем и зрителите. Започнах с блога си, който е от 2012 година и покрай него открих, че фотографията наистина много ме влече, особено фотографията на храна. Аз съм човек, който много обича сладкото, както казах, и блогът е основно за печива, но да снимам десерти сякаш е още по-приятно, колкото да ги правя. Или какво поне ти носи това да снимаш десерти? Съжалявам, че те прекъсвам. Наистина имам доста въпроси. Ами истината е, че в началото си дадох сметка да десертите са нещо, което е доста мимолетно. Ние ги изяждаме и всъщност не остава от тях нищо. А когато правим снимки и когато правим красиви снимки, ние ги запаметяваме по някакъв начин. Дали за блог, за уебсайт. И всъщност оттам започна всичко и след това започнах да снимам и за други хора. Имам клиенти от различни, дори блогъри са ми били клиенти, както и съм снимала за книги, списания, уебсайтове и така нататък. А как ти се обърна към здравословното и всъщност как се храниш самата ти? Здравословното винаги е било интересно за мен и аз, тъй като на мен лично ми тежи факта, че имам влечение към захарта, всички знаем, че захарта не е особено здравословна, започнах да експериментирам с алтернативни продукти, които са с повече хранителни вещества, по-малко захар, с повече, нали, по-добри са за здравето и съответно това разкри един нов, съвсем различен свят на сладкиши пред мен, които са не само по-добри за нас, но и по-интересни в някаква степен. И всъщност интересувам се от здравословното хранене, защото храненето е това, което определя нашето здраве. И ако ние ядем само неща, които не ни носят достатъчно полезни вещества, нашето здраве ще страда. А пък е трудно за хора, които обичат сладко, да се лишават от него. И затова
И аз поделям твоето мнение и дори смятам, че когато ограничим захарта, самите ни вкусови рецептори вече възприемат по различен начин и наистина може да се научим да се храним здравословно, да ни бъде вкусно и да носи на организма това, от което има нужда. Точно така. Сега можем да сложим се случиха плодовете. Нещата с закуската. Да, ами това е една неусетна закуска, точно това е идеята. И сега ще сложим малко боровинки и малко малини тук. Само да поясня, по принцип, сандвича обичам да го правя с боровинки, защото се получава една много приятна хрупкавост в комбинация с въстъчното масло и свежест. Но можете да го направите и само с малини. В случая същото важи и за киселото мляко. Всъщност можем да сложим само малини, само боровинки, но в случая решихме да сложим повече за разкош. Да има цвят да и вкус. Цвят Аз обичам вкус. Много плодове. И това е една закуска, която буквално можете да направите за по-малко от 5 минути и всъщност тя ви носи енергия и ви държи сити до обяд, което е най-хубавото. И това е моята любима закуска в последно време, честно казвам. Трябва да закусвам и да се грижим за себе си. На финала на нашия разговор няма как да не попитам и за обученията, които случваш. Фотография, кулинария, печива, десерти. Как ти остава време за всичко? Какво те амбицира и на какво искаш да научиш хората? Искам да науча хората точно на уменията, които аз владея. И това е всъщност една от моите цели и от целите на блога. Фотографията от една страна, сладкарството от друга. Имаше много хора в течение на моя блог, които ми задаваха различни въпроси. И оттам тръгна идеята аз да правя обучение по сладкарство. Същевременно обученията по кулинарна фотография са свързани с това, че в България всъщност нямаше много обучения, нямаше много източници на обучения по тази, в тази сфера и има все повече и повече хора, които искат да се научат да снимат красиво своите кулинарни творения. И за мен това беше едно голямо предизвикателство, което с удоволствие реших да започна. И има много хора, които... Възползват се от възможността да научат и попият доста информация от теб. Аз също би го направила. Ще се радвам да ме научиш на някой друг трик, който да снимам нещата, които приготвям. Абсолютно, с удоволствие. Все пак казват, че очите се хранят преди всичко първи. Така е, наистина. Много ти благодаря, пожелавам ти много успех и в кулинарията, фотографията и навсякъде. Благодаря ти, Инес. Много ми беше приятно днес тук. И на мен ми беше много приятно. А вие, драги зрители, останете и чуете необходимите продукти за така вкусният сандвич с въстъчено масло и боровинки. И останете с Healthy Weekend. Приготвяме вкусни, иновативни филийки с въстъчено масло и боровинки. Необходимите продукти са пълнозърнест хляб, въстъчено масло, 200 грама кисело мляко, пчелен прашец, боровинки –